И така, твой ден продължава в малко по-различен формат. Прави сме пред видеостаната, защото колегата, журналиста Николай Кръстев е тук при мен с една много-много любопитна тема. Една класация, за която ще ни разкажеш, Ники. Радвам се да те видя. И аз също благодаря. Говорим си на ти, позволявам си го този път. Познаваме се от дълго време. Обърна ни внимание на една класация, която показва армиите в тук на Балканите. Да. И какви са изводите? Имаме и графики, които подготвиха колегите за този разговор. Да видим. Откъде идва тази класация? Разкажи ни. Източниците. Това е една много интересна традиционна класация, която показва какво е разположението на военните сили тук на Балканите в различни категории. Но смятам, че така най-важни, най-интересни са категориите, свързани с летателните апарати, с самолетите, с видовете дронове, които притежават армиите, разбира се и танковете. И тук, така ако наблюдавате тези тенденции, може да видите на къде тръгват Балканите и могат да бъдат правени много анализи по много различни типове варианти за това на къде може да се развие ситуацията в нашия регион, за който обикновено знаем, че наистина така барутното небе на Югоизточна Европа и може да създава наистина много сериозни проблеми. Добре. На първата графика виждаме армиите на балканските държави в глобалната класация за 24-та година. Какво означава това? Веднага се глеждам тук в България. Червена стрелка надолу, пето място. Падаме в класацията. Падаме по-надолу, да, в класацията, да, което не е много добър сигнал от гледна точка на това, че все пак и България е член на НАТО и би трябвало да има като своя северен съсед Румъния по-сериозно присъствие. Виждате, че Румъния не се е качила, но пак добре е, че стои над своята позиция от предишните години, което така показва, че тя не се отказва от своето поддържане на въоръжение сили и военно-въздушните си части. Замислих се как се отчитат, по какъв начин, по какви критерии тези данни, за да понижаваме мястото си в класацията или повишаваме? Губим какво? Техника ли нямаме? Ресурс, кадрови, човешки ли липсва в армията? Какво? От всичко по-малко. Значи, от една страна губим ресурс в своите военно-технологични възможности, просто защото България загуби възможност да се превъоръжи преди 10 години или преди 15 години. Нямаше до край политическа воля, както е сега през последните няколко години. От друга страна виждаме, че нашите съседи не стоят на едно място. Имам предвид нашите западно-балкански съседи. Виждате, отново започвам с Сърбия. Сърбия се качва само за една година. Ако имаме възможност, може да видим как, разбира се, изглеждат в предишните Даваме, години. Да, имаме възможност. Давайте, колеги, случая, да, ето виждате в Сърбия е много интересно, че бойните самолети се увеличават. Те са двойно, повече от в България, между другото. 65 бойни самолети и близко имаме до Румъния, която е много по-голяма от България и от Сърбия взети заедно. Сърбия имат 112, Румъния 131. 112, абсолютно. Ето виждате за каква диспропорция става въпрос и къде стоят Западните Балкани и по-специално Сърбия. При положение, че Сърбия е военно-неутрална държава. Тя не се е присъединила към нито един от двата военни съюза. Сърбия има повече самолети, гледам и от Хърватия 81. Точно. И това е надпревара между тях още от годините преди 7-8 години, когато Сърбия започна да се сближава военно с Русия и да получава военните подаръци от Путин. Това са точно тези самолети, които Русия даде на Сърбия като вид подарък от страна на военното ръководство на Русия, да, за Сърбия, които преминаха, за съжаление, през България, стигна до там. Но това е вече, може би, политически аспект на Добре, да на погледнем и следващата графика. За танковете, мисля, че беше. Да, общо танкове. 215 в България. Тук е още по-интересна ситуацията. Виждате колко притежава западната ни съседка. Неодавна президента Вучич на Сърбия каза, че Сърбия е най-голямата сила от Западните Балкани в сферата на танковете. Което е нещо, което трябва отново пак да ни отвори очите, да ни притеснява в някакъв смисъл, защото това е държава, която се намира от България на 48 км, ако излезете от София. Направлението, те казват, това ние го правим само за да гарантираме своята военна неутралност. Е, добре,
ако си военен отранен, защо се превъоръжаваш? Това е винаги големият въпрос. Виждате, Македония е с 23 танка, Сърбия 262 и пак сравняваме, ето вижте, с Румъния 345 танка, при положение, че все пак Румъния е близко до огневата линия на един военен конфликт. Там е разбираемо да има толкова танкове, но в Сърбия, което е в сърцето на Балканите, която има друго географско положение, но 262 е впечатляваща цифра. И когато излезе сръбския президент да се хвали, че те са голяма сила на Балканите в сферата на танковете, това наистина е нещо, което нас трябва да ни притеснява или поне да ни отваря очите. Ето вижте, например, ако го пречупваме през кризите и проблемите на Балканите, ето вижте, в Косово имате нула. В Сърбия 262 и непрекъснато се правят някакви военни учения в близост до границата между Сърбия и Косово. И там участват непрекъснато танковите сили на западната ни съседка. Това е нещо, което трябва да го имаме в предвид. Проблема с Босна и Херцеговина, знаете какъв е, местните сърби, непрекъснато техният лидер говори за отделянето на Босненската република Сръбска от останалата част на Босна. Сърбия подкрепя сърбите извън на нейните граници. Всичко това е един комплекс, който виждате, че в Сърбия се пречупва през превъоръжението, през показването, през доказването на себе си като на централен фактор на Балканите. И тези, които взимат решения и в София, и в Брюксел, трябва да го имат предвид. И да видим сравнението между държавите, в където обаче не видях България, между другото. Тук Сърбия и Косово. Сърбия и Косово, да, защото казах, че го пречупваме през потенциалните конфликти в нашия регион. Разбрах. От тази страна е интересно сравнението между Сърбия какво и Косово. Какво означават зелените тикчета и хихчетата от среща при Косово? Ами, това какво имат с... и какво нямат? Така това ли? Показва, да, несъразмерността и преимуществото, което има в Сърбия по отношение на човешките сили. Значи. Да, военновъздушните сили. Виждате, че в Косово практически няма, освен ако не сравняваме по географията и географския принцип, който Косово наистина... нямат самолети, май. Те нямат самолети, но в тях има разположен военен контингент на НАТО. Така че оттам пък може да го приемете, че се получава някакъв вид дисбаланс, но този дисбаланс е от гледна точка на регионалната сигурност поставен и непрекъснатото дрънкане на оръжие, което наблюдаваме в съотношението между Сърбия и Косово. Добре, следващата графика, колеги, продължаваме със сравненията. Сърбия и Косово видяхме, сега имаме Хърватия и Сърбия. Това е за което говорих. Още от преди 7-8 години започнаха и Сърбия и Хърватия да се превъоръжават във видове на ракети, на военно-въздушни части, сухопътните, виждате. Но все пак... От една страна забелязвате, че преимуществото на Сърбия в сферата на човешките сили, на видовете въоръжения и на хората, които участват в армиите, е в преимущество на Сърбия. И военновъздушните сили, и сухопътните сили са на страната на Сърбия, просто защото тя се въоръжава с по-големи темпове, въпреки че военно-неутрална държава. И тук е това нещо, което е интересно. Сърбия и Черна гора. Сърбия и Черна гора е любопитно, защото те до 2006 година бяха в една обща държава. Държавна федерация, Сърбия и Черна гора. Днес те са различни. Черна гора е член на НАТО, близко до Европейския съюз. Сърбия, както казахме, военно-неутрална държава. Отново преимуществото на Сърбия забелязвате почти по всички фактори, освен по географията, може би, защото авторите на изследването са имали предвид, че тя е все пак морска държава, адриатическа държава. Докато по останалите фактори, виждате военен бюджет, увеличаващ се в Сърбия, логистиката, което също е много важен фактор, военноморските сили. Така че... Сухопътни, военно-въздушни, да. Абсолютно, да. То просто няма фактор, в който Сърбия няма преимущество над, разбира се, Черна гора е много по-малка държава. Тук, според последните изследвания, някъде около 620 хиляди човека живеят на нейната територия, за разлика от Сърбия, където са колкото България, 6 милиона и 500-600 хиляди. Понеже това е последния слайд от тези данни и искам да завършим така. Извода какъв е? Къде е България?
И може би беше хубаво да надникнем към друго изследване от миналогодишно, например, дали се променят. Можем да сравняваме, разбира се, дали се променят. За съжаление, ние не стоим много добре, трябва да се признае в тази ситуация. Да, България прави стъпки, това никой не го отрича, но закъснели стъпки. В крайна сметка това може да се направи преди 7 и преди 10 години. Въпросът беше да има България политическа воля. Дори още с момента на влизането в НАТО да беше дадена политическа заявка. Все пак тази година са 20 години от влизането на България в Алианса. И можеше за тия 20 години да има едно планиране. Да, вярно, различни политически сили управляваха страната ни през този период. Да, никой не мисли, че има конфликт в близост до българските граници, не много далеч по морска линия. Но така или иначе, човек и една държава трябва да се готвят, за да гарантират мира и стабилността, в който живеят. Да, затова не случайно има и една поговорка: искаш ли мир, готви се за война. Ето, за съжаление, виждаме, че тези поговорки имат своето съдържание, имат своя смисъл. Никой не иска война, но около вас има война, около вас има конфликти. Виждате Сърбия колко се превъоръжава, и то много динамично, много бързо се превъоръжава, което е много така ясен сигнал защо се случва. Някой иска ли тук да отвори Балкански фронт? Готви ли се нещо в Западните Балкани? Вероятно тук вече повод за анализ на тези, които се занимават с тази ситуация. Но все пак е добре и ние като журналисти и като хора да знаем какво става около нас на този западно-балкански театър. Благодаря ти точно заради това, че ни обърна внимание на тези данни. Драго ми е винаги, когато си ни на гости. Николай Кръстев в студиото на Твоя ден с информация къде е България в класацията на балканските армии. Е, видяхте къде сме, уважаеми зрители. Сега е време да видите и новините.